Здравейте, мили хора! Добре дошли на Слънчевото таро. Днешната тема ще бъде по вечерно време, любовна и смятам, че няма по-удобно място от леглото. Затова хайде да започваме. Днешната тема ще бъде каква е същността на човека, за когото мислите, човека, който е до вас, човека, който имате връзка. Ще го разкрием. Какъв е този човек? Неговата същност. Добър ли е, лош ли е, прикрит ли е, спонтанен ли е. Всичко за него ще помолим да ни кажат ето тези карти. Затова, докато ги размесвам, пишете ми коментари, абонирайте се, ще бъда щастлива, ако ми давате предложения за нови теми. А за връзка и контакт с мен ще откриете информация под видеото в описанието. Хайде сега да помолим картите да ни кажат каква е енергията на вашия човек, човека, за когото мислите в момента. И каква е вашата енергия, въобще като някакъв знак, сигнал, за да разберете. Долу на дъното ми изкача женската сила. Тук е възможно да говорим за много силни жени. Силни жени, които са били, или да ме гледат такъв тип жени, които са претърпели някаква борба, война, справили се с нещо сами, много привлекателни. Също възможно е да бъдат и от зодия Лъв, но не и задължително. Енергията на дадения човек, крал на меча. Така, по зодиакални знаци тук можем да говорим за водолей, везни или близнаци, мъж от тези знаци, но не е задължително. Тук може да говорим и за мъж, който в момента на този етап е доста разумен, хладен, аналитичен, страда от абсолютно всякаква емоционалност. Може да говорим за мъж, който също е в професии като учител, адвокат, хирург, доктор, въобще мъж, който борави с някакви метали, който борави с знание, наука, може да преподава нещо, но в емоционален план този мъж в момента е доста обран. Мъж, който също така привлича погледите, но спазва много силна дистанция. Обича да му се молят, обича да борави с комуникацията, харесва му да флиртува, но някак си замразява тези флиртове. Не прескача от флирта към някакви действия. Това му носи радост. Я да видим вашата енергия, четворка на чашите. Тук като че ли едни жени, които имат много любов за даване, но няма на кой да я дадат. Жени, които също много често изпадат в едни такива дълбоки емоционални състояния. Жени, които са добри приятелки, обичат да помагат на хората, на семейни, приятели, въобще. Обичате да помагате. Тези, които ме гледате, ако ме гледат, разбира се, момичетата, аз не искам да се фокусирам върху определен пол, но жени, които също са доста емоционални, на моменти обичате да оставате сами със себе си и да анализирате вашите постъпки, действия, изказани думи, а и не само вашите. Това как някой е реагирал спрямо вас. Умеете да се самоанализирате. Добре, хайде да видим неговата същност. Разбрахме той на този етап, че борави повече с думи. Комуникация, тук също може да говорим и за съобщения, СМС и този човек предпочита невербалната комуникация също. Чувства се по-комфортно и удобно чрез телефонни разговори и съобщения, отколкото да се срещне с някого очи в очи. Хайде да видим все пак какви са неговите страхове или какви са страховете на този човек. От какво се страхува този човек? Страхува се да не остане сам. Този човек също се страхува от отхвърляне. Затова много рядко ще го видите той да предприема първата крачка.
Страхува се от това отхвърляне, защото може би преди време този човек винаги е правил първата крачка, действал е винаги първи или първа, но е срещал разочарование, отхвърляне и затова това, от което се страхува в момента е точно да направи първата крачка, защото е претърпял някакви неприятности. Изпатил си е вече. Някак си като че ли преди време са се подигравали с неговата любов и сега въпреки да има той или тя такава за даване и за показване, доста плахо ще я покаже. Трябва да четете между сигналите, трябва да четете езика на тялото. Този човек може да пърха отстрани с мигли, да се усмихва, да прехапва устни, но до някакъв конкретна комуникация и изява на чувства няма да се стигне. Това, от което той се страхува или тя се страхува, да не бъде отхвърлен. Предпочита другия да направи първата крачка. Това нещо да бъде спестено. Добре. Какъв човек е той като цяло? Отмъстителен или добра душа? Обича ли този човек да отмъщава или забравя лесно и е с добра душа и сърце? Колелото на фортуната. Карта на смъртта. Така, по тези карти, които изпаднаха тук, дали е отмъстителен или има добро сърце, в повечето случаи този човек не остава длъжен. Но и съдбата го е научила да не прави неща, които не иска на него или на нея да му се случват. Тоест този човек вярва в кармата, вярва в събитията, вярва в обрата на нещата и знае, че когато постъпва некоректно, когато действа лошо, подмолно, прикрито, рано или късно това нещо ще дойде при него и съдбата ще го накаже за тези си действия. Но в крайна сметка човек, който обича да създава трудности, не смея да каже, че е типичното ангелче, обича така да провокира, малко да злославя, обича клюките също, тайната комуникация, обича така малко зад гърба да шушо-мушо, но в крайна сметка към някакви по-лоши дела този човек е доста предпазлив, защото вярва в кармата. Тук по-скоро говорим за едни селски вечеринки, с някой да седне на бира, на кафенце, на винце, да си поговорят, да обсъдят клюките, като едни селски тетки пред блока, там бабки, но до там, което това всъщност не е особено очароващо, но можем да кажем, че ако лошотията на този човек се свежда до клюки и свади, то това е едно по-малко зло. Добре, събираме ето така картите и ще взема манара, за да попитам какво е отношението на този човек към вас. Какво е отношението на този човек към вас? Какво е неговото отношение, нейното отношение към вас? Възпламеняващо. Възпламеняващо на коня. Ту да действа, ту да тръгне. Също може тук да става въпрос за приливи и отливи. Тръгва и си идва и си отива. Нажежаваш се и изгасва. 50-50, така ще го наречем. Отношението му е страстно. Със сигурност по тази карта, която изпада на манара, където е зодия Стрелец, този човек обича да действа. Обича също вие да действате към него, да му показвате инициация. Тук жената е яхнала коня. Обича вие някак си... Обича, ако ме гледат момичетата, тук мъжът обича жената да показва, че желае този мъж. Както ви казах, тук самия човек, може би от предишни връзки, има страхове от отхвърляне, затова със сигурност
тук дадения човек спрямо отношението му към вас предпочита вие да водите коня, вие да яхнете коня. Още за неговото отношение. Тук виждаме една зодия Стрелец и зодия Телец. Отново подчертавам, това може би зодиакално няма да се повтаря, няма да се отнася за всички, но аз съм длъжна да кажа зодите, защото те ясно изкачат. Долу може да ги видите, Стрелец и Телец. Тук също говорим за една женска кротка енергия. Неговото отношение смята ви за много потайна, скрита жена, загадъчна жена. Жена, която умее да разчита неговите настроения, без дори да комуникирате. Жена, която с един поглед успява да прихване неговата емоция, настроения, болка също така. Тук не са необходими особено големи думи, но пък за сметка на това даденият човек очаква от вас действия. Иска в някакъв момент да го изненадате, въобще да му се хвърлите на врата, както тази жена се е яхнала на коня тук. Това е неговото отношение към вас. Смята ви за доста интелигентна също така. Смята ви неговото отношение към вас карта на огледалото. По карта на огледалото, както вие към него, така и той към вас. Въобще огледални отношения. Ако вие сте мълчаливи и си пасувате, той ще пасува. Ако вие покажете инициатива, заговаряте го, показвате някакъв вид отношение и внимание, той ще го покаже. Така че тук неговото отношение или нейното отношение към вас е огледалото. Каквото ти на мене, такова и аз на тебе. Което от една страна е добре, защото има някакъв вид баланс. От друга страна, ако говорим за момичетата, то не е особено добре мъжът да седи на един стол и да чака жената да свърши всичко, но по някой път, заради стари страхове или отхвърляния, както излезе тук, може би самият човек се опита да предпази собствената си енергия. Добре. Искам аз обаче да видя какво ви очаква в бъдеще. Какво да очаквате в бъдеще от този човек? Разбирайте под бъдеще. Поставяме срок максимум 3 месеца. И нека разберем. Какво да очаквате от този човек в бъдеще? Интересно. Тук карта на огледалото на Манара категорично се съпоставя и с старо на сексуалната магия, защото какво да очаквате от този човек в бъдеще? Той излезе ето го тук в енергията на краля на мечовете. То вие в бъдеще излизате кралица на мечовете. Тук има потенциал за бъдеща двойка и бъдещи отношения, ако все пак нямате отношения с този човек. Но тук можем да говорим и за хора, които вече са имали отношения. Хора, които по някакъв начин си приличат. Възможно е да сте една стихия, зоди, но какво да очаквате в бъдеще? Ако момичетата бъдат аналитични и директни към този човек също, тук се казва хладна директност, без особени емоции, му заявите какво искате и желаете от него, то е много вероятно този човек да пусне много набързо стълбата към вас и да започне да работи за връзка или за възстановяване на връзка или въобще за създаване на нова връзка. Тоест в момента като че ли малко топката е в ръцете на момичетата, защото така излизат картите, че този човек чака сигнал от вас. Докато той не получи сигнал или някакъв разговор и комуникация от вас, то той ще си седи тук в краля на мечовете, хладния, студения, наблюдаващия отстрани, интелигентния, умния, разумния. Но в момента, в който момичетата му дадат знак и му помахат с зеленото ветрилце, ето ме, виж ме, давам ти зелена светлина, тук съм,
то той ще се втурне с зелените панталони по стълбата с 200 и много внезапно може да се стигне и до една приятна любов или развитие за такава. Също може да се стигне и до сдобряване. Ако тук говорим и ако тук става въпрос за хора, които вече са имали отношения, но в момента на този етап са така, крал и кралица на мечове в едни аналитични отношения. Едни търговски отношения, така да кажем. Добре, и за финал ще попитам ангелите, как ангелите виждат тази ситуация. Въобще има ли смисъл момичетата да дават сигнал на този мъж? Мъжете имат ли опция да чакат тази жена, да слизат ли тук по стълбата въобще? Как ангелите виждат тази ситуация и ангелите виждат ли бъдеще в тези отношения? Как виждат ситуацията? Ами чудесно. Ново начало, шанс с двата ангела отгоре, които съпътстват пентакъла, подкрепа, ново начало, големи шансове за старт, дори и ако става въпрос за нова връзка. Ако тук сте имали връзка, то вратата, златната врата е отворена пред вас отново за повторен, потретен, попетен шанс. Не знам вече. Вие си знаете вашата ситуация. Ще бъда щастлива да ми давате обратна връзка, както и предложения в коментарите, коя тема ще ви бъде интересна да направя. Така ангелите виждат вашата ситуация. Чудесно. Златната среда. Златен шанс имате. Какъв съвет ще ви дадат ангелите? Много сладка карта. 2 дечица. Вдетинете се, покажете детската и безусловна, безгранична любов. Давайте без очаквания. Бъдете чисти, откровени като деца, за да може да срещнете това разбиране. Защото ангелите бдят над вас. Тук също можем да говорим за едни прекрасни отношения, също някакви сродни души. Хора, които може би по тази карта са се познавали от предишен живот и ще се наслаждавате на любовта като едни деца. Това беше от мен с това вечерно таро четене. Надявам се тази тема ви хареса. Пишете ми коментари за връзка и контакт с мен. Ще откриете под видеото в описанието. И ви благодаря за отделеното време. Довиждане и до скоро!